Мати, тъпя пазвард, лед. Майко, майко. Откажи се от тази игра. Откажи се от тази игра. Край 1-0 за нашия опонент, батко. Нема да играеш та игра, бе. Нема да играеш като те можеш, бе. Бона джент ди сера гранде фанатичели. Виждате вече и мафията в новото студио. Вие пожелахте да видите мафията. Мафията да избере драфт. Обаче в новото студио няма грин скрин, няма пура и уискито е малко, 5 годишно. Е, струва 300 марки, но това е един отделен въпрос. В момента мафията е закъсала, защото тук построи цял храм. Приятели, тук е построен цял храм. Виждате какъв лукс. И все пак трябва да започваме подобаващо, драги приятели, с драфчето. Да си сипеме уиски. Няма да пия много, защото знаете, че както пия и аз съм с колата, нямам шофьор. Но вече няма и как да пия, като нямам средства да го позволя. Каква да бъде схемата, драги приятели? Та пура пуши жестоко. Предпочитам тая да бъде схемата 4-2-3-1. Сега да видим капитана на нашия отбор. Предпочитам да взема Гарет Бел. Гарет Бел ще бъде капитан. Кой да бъде нападателя? Тук се пуши яко. Със сигурност няма да е то. Какъв е то? Пеленгатор. Ще го сменя после. Тук какво да взема? Лемар, нали? Най-добре Лемар. Лемар ли е, ламяр ли е, не знам какъв е. О, вижте какво се случва тук! Пеле 99! Ще си го дръна на екс-2 уиски, 5 годишно. Пеле! Браво на Пеле! Ще ги разцепиме с Пеле. А, тук Канте или Фабиньо, ще взема Канте. Кантето е по-черничък, така и си е стабилен, блъска си ги, речка си ги, как си треве, знаете. ЦДМ-то, кое да бъде ЦДМ? Е, ще вземе то парти, не за друго, ама е така да го видим, парти ли е, парти ли е. Гранде, гранде, Хришито, наше момче от мафията Италия. Леонардо Бонучи, Ван Дайк и Жерар Пике, Хумелс, Маркиниус. Боже господи, гранде, гранде футболисти. Това са много големи футболисти. Но както знаете, 75% от земята е покрита с вода, а останалите 25% са покрити от Ван Дайк. Взимаме Ван Дайк, разбира се. И тук е сериозно, приятели, за сега се падат прилични футболисти. Ще взема Кулибалито. Кулибалито е нашия човек. Следващия. Жоа Кансело. Та си урапура, бе, батко. Ще се отробим тука. Дай свискито да разреждам. Леман, Леман е легенда. Все пак не беше лош вратар на времето в Арсенал, но в един момент беше един глупак. Аз си го спомням много добре. Начо Фернандес, the next player in our team. Така ми се искаше да го кажа на италиански, но от много време работя в България с моята мафия и съм забравил сицилианският си акцент и език. Тук да бъде Алекс Арнолд. След това, пурата ми стана на газе. Ау, запалих се. Хо-хо! Вижте, стана на гъс, на допенце. Пурата. Топа локът. 7-9 е робреш. Време беше машина. Или какви са те лапсуси, бе? Харесва ли ви новото студио? Видяхте къде снимах преди, нали? Хич не беше добре. Сега снимаме на по-добро място, така че да не се сърдите нещо тук. Каземиро го взех. Тук сега Антони Марсиал. Той е мой момче, един мой любимец от Манчестър Юнайтед. Имаме Лео Меси! Лео Меси, гранде! Лео Меси, гранде! Жереми Марес е следващия сега. Опуших цялото студио, цялата апаратна опуших.
Имаме много играчи отляво, имаме Марсиал, но Мане много го харесвам. Също така, този черен, черен Седьо и Мане. Черният Мане. Той ми е любимец. Тук кой да взема? Може би ще вземаме един играч за центъра, Пици. Няма къде да слагаме Пици или Цици или няма къде да играе, но го взехме. Яго Аспъс. 8-6, защото ще вземе Яго Аспъс. И сега е време да ги видиме менеджери, да ги редиме. Та пура тука ще изгъса, съжалявам, приятели, няма да пуша пура, пуша пурата, стана на гъс, тотален гъс, виж какво става. Напуших се. Драги приятели, първият матч ще бъде изигран от мафията, т.е. от моя Милс, а след това може би ще видите и Арабина в действие. Ами айде, приятели, аз си отивам. Ще гледате Арабина. Моят арабин, моят приятел от арабски произход. Тук нещо почва да чукат комшиите. Мисля, че ще умрат. Развалят ми. Развалят ми снимачния ден. Подяволите. Спрете да чукате, нещастници. Сега ще ви убия. Слизам. А след това арабина ще дойде. Мътни го малко на сам, да, аз как да видим. Кое ме, братле? Монитора не го виждаш. Бах ти слепо, така майко слепо. Отдей, там играй, бе, капак. Кой ти е толкова слепия? Започваме тук, играй! Сега ще ги разцепим, ще ги убиваме, ще ги размажем като кучите, братко. И точно нещо да не направиш, ама. Брат съм тук. Той не ми е брат, защото аз съм от арабски происход, а той е глупак. Играй ми тръмата, сигурно ще отпадне още първия май, защото той е много слаб. А, чакай, какво се съгласяваш? А не да ти искаш, бе? Не да ти искаш тук, бе, смотря. Та ще те спухам, готов. Ама, ти сте връзки четири. Четър, виж, че ти е бъде. Не, той се маха, гледай, че той се маха. Лени, гледай. Тук имаме Марадона, Меси, Суарес и всичките най-лоши играчи. Ван Дайк, където е на, по цялата земя. Канте, Марсел, Арнот. Пак ти отбора, братле. Той е много сериозен отбор. Не са сега да късипнем, си подаваш и мине. Ама ти си по-страх, братле. Аз съм сега сега ще видиш кой ще. Искам да подаваш. Хайде, Дора, почваме. Почваме, играй му. Играй му да ги мачкамо. Ще че ги разцепим. Аз кога съм играл, тази игра ти беше още прав под масата. Хората помнят последния път те бих 3 на 1. Даже може и повече да беше. Като играхме, кой пак би? Къде сме снимали сме играли? Ние не сме снимали, ама аз не бих. Лъжиш. Ама аз първо те бих. Аре не обиждай, бе, тъпанар, учиш децата на лошо възпитание да имат от тебе си. Големия финтюр, батко. Научи се играш. Наше мата вече. Ама ти само обиждаш, аз ще го пратя на бащата. Ако правя, ама ще ти изгони. Много добре знаеш. Бля, те как с него ще тръгнеш да ми правиш някакви такова? Кой е това? Това е това, Арнолд. Първо при само, първо проверил. Това трябваше да правя, чакай че аз да не. Ле, той натиснава пауза да си оправи да си махне това. И сега вече 3-10 часа. Беги от тук, беги от тук, отиви си пак и тук. Аз ще виждам, не искам да играм. Става, мисля, че още не ще си глупа, виж и тича как го бива. Ей, какво става тук някаква блъсканица? Силата и двамата идват срещу. Братле, какво така, тия ненужни движения всеки път твоите... Просто... Така ли са по-врата? Да, бе, направо много си по-врата, то си вижда. Нямаш ти нямаш пил от тебе, затова ти няма играш. Абе, гей, много повече мога от тебе. Но знаеш копчета, ама... Ама знаеш копчета, ама... Гей, какви тъпи пасове даваш, тапако. Ти ще вече и направо се чудо. Продължа се. И края на първото по време, резултат е 0 на 0, но сме изключително слаби. Защото този до мене не може да играе, не може да играе, много е слаб. Той ги е най-слаб от всички. По-силно говорих, не се чува, бе. Но мрънкеш пак. Всеки път мрънкеш, бе. Еми мрънка си, по-тихичко си говорим. По-тихичко, о, тихичко. Много тихичък. Ще ни вкарат са, ще видиш. Бокук такъв. Няма много за малко вече. По-малък си ще яде щупаниците. Майко, то убия бата за шишето по главата. Що те падне така бюрото, бата да си чупи сирико? Бати кефа, знаеш колко се сме? Добре, продължавам с тъпивите. Виж си какво си. Аз мъчи ли аз така, ти защото си тъп и смотан и грозен. Най-грозният си ти в света. Да, той е доказал. Няма по-грозен от теб. Мата само е така да даваш, само е така, са, на Меси, какво ти пречи? Ама назад ще ми ядеш. А? Порано, порано, тапак. То исках на другия, бе, тапак. Ей, дай го то, ще ще отгоря. Дай. Нас пресе, трък, нас пресе. Не трябваше по-бързо. Даре, дай.
Не на него, бе, братле, бе. Дай ми, дай ми късата, бе. Дай ми късата, бе, братле. Дай ми късата на Меси, бе. Толко ли не разбираш, бе. Абе, мухвай вече, че ме дрази, пахта бака. Те ми си, бе. На Пеле ми, да, там некъде на Мането. Пеле, тупа не става точно както път ти искаш. Като ти я дам на некои друг, ще ми ядеш ти. Глей са. За малко да се приключи всичко. Леман на вратата спаси по невероятен начин. Виж, че той не мога още да бие, бе, човек. Толкова беше някой читав играч до сада ни е щупил, бе. Ние не мога играме. И аз вземи слези на земята, ние нищо не играме. Бати тъпя паз, братле. Майко, майко. Откажи се от тази игра, откажи се от тази игра! Край 1-0 за нашия опонент, батко. Нема да играеш така, игра, бе, нема да играеш като не можеш, бе. Ха-ха, ти са ти гидам, бе, виж, че го остави, бе. Ха-ха, съм го стави. Паз ще ти влезе след малко, вече съм си блок. Хей! Какво толкова ти пречи да даваш като хората да играеш, бе? Какъв беше тоя пас там? Хората са послали тук да ни гледа да направим някакъв матч. Ние не можем нищо, ладко. За какво те викнах? Ей, го гледай, па ти излежам. И на кой да подаваме? Ей, на кой там да ги подаве? Ръкъви! Той си изведе човека, бе. Той сам си изведе, ти не му подаве. Пахта пака, бе. Бате, дигам кръвно направо. И ще ти си аз това направим, че си смог. Няма да игра повече с тебе, никога. И ви не играй. Ти без ръто не можеш да играеш, така че. Повър съм тя. Да, направо виждам се, направо ти виждам. Е, гледай си пасвате, гледай врата, ти го спаси. Аз ти ще го ти ще го кажа на топако. Гледай врата, гледай само цъкаш и я подаваш. Ей, ле. Ей, аз как да пробвам, бе, топак, как да... Ти не дай се промият така, ти ще ме да убереш, разбираш ли? Гледай, но той ни уби. Ей, няма, бе, той това казах, търза мести, стопе, всеки път се научи да го мести, що врата. Сега се направиш на големия играч, ще да спаси. За какво го местиш, кажи ми? Гледай, гледай, избега, гледай, брате. Научил се той тапанара на мести врата. Ти ще щипна ни път, бе. От за пръв път трижда да се едосвя за мъж. Да, защото снимам в момента и искам да си го направя като хората. Панал и се дра, обработвам го, мъча се. За... Айде ти ме сакал! Правиш тъпоти, братле! Аз правя тъпоти, ти колко слеща... Ама за първо място, ай, тъй, ваше вече кайме, дай! Гледаш врата, да се направиш как голям специалист, нали? Нали? О, бъде. Да ми покажеш, че много ги разбираш, да ги местиш врата. И повече от тебе разбирам, много така. Като го местиш врата, какво направи? И той пак ще ти сбега. Ти какво смеш от... Давай, давай, давай. Давай. Ай, сега ти видим колко си отвори. Та, дава, намеси с глава. Ей, намеси ми дава, дава. И ме теле, намеля, кой падне за това. Хайде, хайде, братле. Толкова нерви покрай тебе. Съжалявам, че игра с тебе. Е, не ти играй. Хайде. Не мога да игра съм, хайде. Тапако. Ма просто ме нервираш, братле. Мърдаш вратаря. Хайде, грешния пас, случва се на всеки. Аз ми се случва, ма да ми мърдаш вратаря тук, да ми бегаш от вратата. Да си... Немаш... Бегаш от вратата. Тия пасове. Еми тия пасове. Така си играй. Меси, какво е на Меси, бе? Ще си я вкара в момчето из глава, из крака и с очи. Гледай, брата, ние не ще бе. Той изкара всички футболисти, това е, бе. Аз съм ги изкарал, аз не съм ти пипал. Гледай, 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 срещу никакъв мога. Аз ще не съм пипал, бе. Ама защо уби корнера така? Защо ли го уби? Как го уби корнера? Махи се от тук, отиде се не иска повече. Аз съм играе за корнера. Кога последен мач с брат ми, повече няма игра с него, срещу него ще играеш и успе. Аз с кой съм бих хайпал, бе? Сега не беше, може би. Аз с... Ей, ти такива положения, ти справиш някакви проблеми. Той ще има за кола, бе? Ей, ми това може да направя да стане нещо. Той има за кола. Но ти си тъп. Ей, оле, ей, тука ти я маре. Не му подава. Спиш. Бата, топа се ме... Топа ми изгази играчите. И то докато поведем, докато тръгнем... Е, матко. Съсипа ми клипа този глупак. Хайде пак. Само един матч изиграхме. Аз съм виновен. Аз си ги вкарвам, братле. Ооо, какъв пропуск. Добре, че няма вкарахме, защото за един гол ще я те убия. Няма, братко, няма да стане с теб. Ай, отиви си от тук и се махай. За един гол, той го оставате. Той си колко грешки да прави, бе, хората сега ще го видят, бе. Напишете кой направи повече грешки, бе. Ти направи ти сумати грешки, бе, тапак се сумати. Кой ме за вратаря? Кой подаде в центъра, където сгреши? Ами аз предполагам с вратаря, той така е че вкара. А в центъра защо сгреши паса? Къде в центъра? В центъра паса, кога сгреши. Ти колко пасове сгреши, бе, тапак? Зали те може да вкарва при гола. Ключова грешка, бе, братле. Ключова грешка. Ей, тапак, скапан. Той се знае. Не, само той да бе. Ама мърли. Марлач. Бей от тук, бе. Бей от тук.
И ще ти се не види мърлото, бе. Аре, бе, аре. Аре си ходим и това е. Те гот пакети никога ли по-нема се падне никой, бе. Не. Аре, чао. Аре, абонирайте се, повече нема го видите то. Тука, ако искате да го видите, пишете в коментарите, искате ли да го видите. Защото аз вече не искам да го виждам. Добре, аз си тръгвам. Чао. Чао.